Ето какво да не правиш с колата си през зимата, за да избегнеш повреди и проблеми на пътя. Студеният сезон поставя автомобилът си под сериозно натоварване, но много от шофьорите правят тези грешки без дори да го осъзнават. Най-важно е да не стартираш двигателя веднага на пълна газ. Студеният двигател има нужда от няколко минути, за да загрее, иначе може да вреди моторът или турбото. След това трябва да провериш гумите. Летни или износени гуми значително увеличават риска от подхлъзване. После се увери, че спирачните дискове и чистачките не са залепнали или замръзнали. Последно следи за течностите. Антифриз, масло, течност за чистачки, дали са на ниво и подходящи за зимни условия. Всички тези грешки могат да доведат до повреди или дори до проблеми при ГТП, ако не са отстранени на време. Но когато отидете в сервизите на GTP BG, нашите специалисти ще се погрижат за проверката на автомобила ти и ще ти дадат съвети как да го подготвиш за зимата. Така че да си сигурен, че всичко ще е наред. Ако си допуснал някои от тези грешки, не се притеснявай. Запази си онлайн част от линка долу и се погрижи за автомобилът.